максимум. Стрей! Вие ще го чуете. Защото... Си ли го малко? Брат, чай трябва да сложа маската очи. Не. Все тако. Аз гледай камерите. Пускай аудио. Мап тук, ако искаш пусни да видиш тук. Ого, колко работа не има. Малко тук да пуснеш. Ама пускай на различни места. Бата им хуя. Аз ще банна за копирайт. Не е самото банна. Ей, виж, да. Ще маските. А пък ние минахме... Без да ни оплаши в рейчи. Да, и само стоим на едно място и оправим камера и минахме. Люки, Къде бе? това е късмет. На кора ми. Да ги рутни всички. Чакай, дай го изчакаш. Ако те оплаши, бегай, викай, скачай и хвърляй. Събаряй неща да го забавиш. Да. Добре. Ладно, ми тъсно. Сега може да хитнеш. Фащаш бавно. Задръж, просто задръж. Ето. И псни. Бъгвам някакъв. Псни. Чай да. Бъгват. Акзо, да. Значи задръжи. Псни аудиото. Да. Ама не трябва да се чуеш близо до стая. Този път е тук ще... Какво тук? Значи, ей тук, виж, гледай аудио. Иска да чува близо до стаята. Кой се чува близо до стаята? Тук направи камера. Ама иде много. Тук пусни аудиото, е тук, на камера. 9, пусни аудиото. Те, Фреди се обърка. О, 4 часа. Значи 2 минути. Да, стигне до 5. Мисля, първата нощ няма как да изходи. Ето баща ми само, ето го баща ми съм долу. Да, Да, ма ти от камерите може да те оплаши. Не, о, 5 часа минахме. Вече не мисля, гледа втората. Това сега ще ви покажем как да мите втората. Не, виж. Ето казваш. Ето камерите. Аудиото някъде. Ето. Ползвам ти скаш, ясно. Маската е къде ми? Нямаш. Тя е в 4. Не в 4, а в 2 или 3 беше. 6 часа. Да, в 2. Ес! Та първата нощ лесно минаваш. Много интересно това. Сега втората нощ ще ти излезе. Може. Ще не огадно. Вижте дестата близо, няма страшно. На компютър. Еде просто трябва да натиснеш, защото няма нивото. Чакай. Не, просто го задръж. Даш ми нивото. Готово. Построи кученци и готово. Трябва да излезеш. За да би играта. Забивам Чай. всеки. Не, някой да съм забивала. Минахме? Вече ме е страх да гледам малко. Мене не. Мене много. Сега ще... Ей, дай просто стой. Нищо не бутаме. Ей, те стоим и може да минете. Ние го тестваме и се минете от втората нощ. А третата е малко страшна. Това вече излиза. Може да излезе. Яниките... Винаги излиза на Няма третата. стане. На третата на повечето хора излиза. Не, то на втората на повечето хора излиза. Не спорим, че ще им чуят. И ще ни напишете в коментар, че какво спорите. Та и оня е прав. Той пейте във втората нощ. Тази верно. Малко ме е страх съм да гледам. Не.
Само на мол план. А, не, то не може да скочи веднага. 5 минутен клип на FNAF епизод 1. Малко ме е страх да се обърна. Мале, какво ще прави, ако ще умре? Ерор! Повечето камери са обезредил. Къде ще излезе? Ти не знам, е тук. Още един джесай, yes. Покай два, всички да затворят очите. Да, ова най-две. Две. Ти му обаш нещо. Айде да гледай. Аз съм мъж. Ял? Ай, гледай кака ти мъж. Алармата. Пак виртуалните камери. Мисля, че ги обезврежда. Вече малко оплаш. Не, да. С мене ме е страх да се обърна. Ай, се обърна. Къде, чакайте. О май fucking god. Идва за нас. Тук на аудиото да се научи да избяга. Нямаме още никакви. Ще дойде ли? Мириш на Fight Night. Ще дойде ли? Гледай 7 минути. Който имаш да гледа. И аз гледам де, какво мислите? Пак, какво ще е жена? Не съм жена. Гледам. О, 3 часа. Фатално време. Малко ще Да, стигне до 5. Да, до 5. А не до 6. Нали? трябва да се зададе от себе. Фак, страх май. Ерор! Гледни камерите. Ерор, фак. Идва ли? Да, идва. Ерор на камерата, някаква обезвредена. Може да се види. Повечето са обезвредени. Не, то по-малко. Ай, стига е. Правим пак камерите. Има страйсна. Не. Беше гадничко. Да. Що не сме на второ на трето Ей, айде. Да спирам ли клипа? Да. Ай, кажи там нещо. Хайде. Довиждане.